Дръж ръцете горе. Ръката, едната ръка прибирай до брадата. На кръст, на кръст, на кръст. Едната ръка до брадата. Стой, знам, че е трудно. Да, да. Не се предавай. Дай. Ръцете горе. Ръцете прибрани. Точно така. Добре. Стой стабилен. Добре. Добре. Стой стабилен. Ръцете само, че отгоре си има. Да. Да. Е така. Ниска. Добре. Внимателно. Точно така. Да. Да. Браво. Добре. Смени посоката. Ръцете по-прибрани. Внимавай, стой стабилен. Стой стабилен. Стой стабилен. Единия крак вади напред. Да, после другия. Да, другия. Сменяй краката всяко скочи. Така. Да, и другия. Добре. Да. Да, после другия. Добре. Точно така, един път с левия. Не, първо долу-горе, долу-горе. Един път с левия напред, един път с десния напред. Да. Да. Точно така. Да. Точно така, дай. Спирай. Точно така. Дръж баланса.